Всъщност, целият комплект се състои от няколко модула. Имате стандартно, това се води два модула, това се води един модул, т.е. половинката ключ е един модул, когато е цял ключ, това са два модула. Един такъв ключ се монтира върху монтажна рамка. Това е монтажна рамка. Има монтажна рамка без крачета и монтажна рамка с крачета. В момента гледаме и разглеждаме единствено петичинокласия немски стандарт, който може да се монтира на масовите конзоли, които се слагат в България. И не изисква специални конзоли по италиански стандарт. При монтажна рамка с крачета можете да монтирате и на конзоли без винт. Монтажна рамка без крачета изисква монтаж на конзоли с винт. Така. Когато избирате какво да поставите, можете да разгледате различните модули, но примерно ако искате да сложите единичен ключ, монтирате ключа, мушкате го в монтажната рамка и единственото нещо, което ви трябва допълнително е да сложите и да щракнете декоративната рамка отгоре. Има няколко варианта на декоративни рамки, които можете да разгледате. Това е стандартна бяла пластмасова рамка и е на практика най-евтиния вариант. Вече има и съответно някои с различна окантовка и допълнително матирано покритие, които драстично оскъпяват вариантите. Съответно имате двойни, тройни рамки и така нататък. Например, сега ще покажем как става двоен ключ. Два половинки модула, т.е. два ключа едномодулни, ги слагате в една рамка. Така. Щракваме още един ключ. И сега имаме двоен ключ, тъй наречения схема 5 и добавяме декоративната рамка, т.е. капачето. В случая можеше да сложиме с двойна декоративна рамка и така нататък. Тук идеята е да е по този начин на модули, да плащате само това, което реално купувате. Ако не ви трябва единична рамка, не я плащате. Си взимате монтажна рамка, модулите, които ви трябват и съответно капака отгоре. Сега вместо примерно ключе, можете да сложите, да кажем, ключе и модул за RG. Сега в декоративната рамка, например, можете да поставите, да кажем, контакт. Може да се постави контакт, който се нуждае от монтажна рамка. Така, и съответно ключ. И това цялото се слага в една обща рамка. И вече имате ключи контакт в обща рамка. Това общо взето доста е, бих казал, лесно от към модули, от към неща. Вече съответно зависи какви ключови контакти ви трябват на вас самите, какво ви харесва. Това примерно е с стандартни конзоли, които се поставя в една обща конзола. Обръщам внимание, че
Тази серия, както и доста от по-скъпите серии, не предлагат двоен контакт в единична конзола. Доста от по-скъпите серии изискват две отделни конзоли, за да можете да сложите два контакта и всъщност се слагат в обща рамка. В момента разгледахме вариант на Beticino Clasia, немски стандарт, който е за стандартните български конзоли и за немския стандарт конзоли. При италиански стандарт конзоли серията изглежда по малко по-различен начин, но тогава трябва да сложите специални конзоли преди това. Съответно и монтажните рамки са различни и така нататък. Успех и късмет!